Намерихме ги и вече ги снимаме, но са малко далечко. Много са яки, ама очаквах да са малко по-големи. Добро утро. Добро утро. 5:30 е. Пием чайче. Тук си правим закуска. Ето я. И почваме да се екипираме лека по лека, че навънка е яко студ. А пък 6:30 трябва да сме готови, за да може 7 часа да тръгнем тук от лагера и да ходим да катерим баирите. Вчера ни се разказа играта, обаче в палатката е доста комфортно, сравнително топличко е, не ни беше студено. Може да се каже, че не спахме като къпани, ама спахме прилично добре. И горе-долу сме възстановили силите. Така че днеска е време за снимки. Чао за сега. Его някакви увесени ядки с плодове. Да, увесени ядки. Най-спитните мотика. Никой не беше оставил термоса, ние първи оставихме. Първи. И сега си закусваме. Събудихме се още по-тъмно и закусихме. Сега е време да събираме багажа. Навън е студено, но трябва да се оправим сравнително бързо, защото ни чака доста ходене. След нощта в палатката сме малко схванати, затова преди да тръгнем правим кратка загрявка. Не е нищо специално, просто малко раздвижване, колкото тялото да се събуди и да загрее. Днес ще се качваме нагоре през снега с снегоходки, така че по-добре да тръгнем раздвижени. Събираме последните неща, стягаме раниците и тръгваме. Ето я цялата група. Може да я видите. Още слънцето не е изгряло, към 9:40 се изгрява тук. Или 10:40 софийско време. Не софийско, българско. В Пловдив също е 10:40. Така че... Къде са хъскитата? Хъските няма тук вече. Изплезиха езици вчера. И тук вече всичко е бяло. Там долу вижда ли са нашия кемп къде? Долу... Там ли някъде? Там може би се виждат... Точно зад главата. Да, се виждат палатките ни. Там, палатките са ето там. Там. Долу 3-4 точки, дето виждате. Са палатките. Качихме се над хълма. Шерпата, без него съм за никъде, дърпаше и натис с моята техника. Шерпа е готов. Около -20 е. Нямаше... Тук няма вятър. Долу, докато се качим до тук имаше много вятър и беше неприятно. Обаче тук сега е добре и отиваме там. Зад ония хълм трябва да се качим и вече бих да кажа, че може да очакваме всеки момент да видим. Но на места, както забеляза, имаше заледени участъци и доста трябва да се внимава. Така че последвайте ни, за да видите какви снимки ще направим. Вчера, след като си починах от тежкия ден, днес съм много по-добре. И благодарение на ортака, който ми дърпа раницата с техниката, шерпата, съм още по-добре и нямам никакви проблеми за момента. Темпото е прилично. Почива се от време на време. Лошото е, че като почиваш, вятърът ти разказва играта. Снега е, може би, около 2 метра. Добре, че сме с снегоходки. Иначе е невъзможно.
Там зад нас, зад хълма, са мускусните бикове. Ей, тук си оставяме нещата, групата. И ще ходим пеша натам. Много е важно да не вдигаме шум, тъй като вятър духа към тях. И може да се подплашите да ги изгони. Така че днеска ни е първата среща с тях, с тиските павици. Намерихме ги и вече ги снимаме, но са малко далечко. Много са яки, ама очаквах да са малко по-големи. Не са чак толкова големи, колкото изглеждат в действителност. Ето ги. Вече сме на терен с маняка. Добичетата са е там. Тук не може с тази камера, не може да се видят. Обаче добичетата са там. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6 бройки. Едното от тях е бебе. Но все още са далечко. Надяваме се да се успокоят малко, за да може да се приближим по-близо. Така, снимахме едно стадо от мускусни бикове. Направихме доста кадри, тръгнахме отдалече. После снимахме, се приближихме да снимаме по-отблизко. После още по-отблизко. За съжаление към момента няма мъжки. Само женски са. Мъжките са 2 пъти по-големи почти от женските. И утре пак сме тук. Сега ще обядваме. Там се прави храната. И като се наобядваме, ще се върнем да ги снимаме още. Това е пейзажа. Качили сме се тук на една планина. И е бая бъхтене, защото снега е много дълбок. Right. Yes. А сега ще ви оставя да се насладите на част от видеята, които заснехме.